Здравейте хора, аз съм Алекси. Днес ще продължим с Geometry Dash, тъй като миналия епизод беше преди повече от един месец и извинявам се за това, че няма звук, но просто не искам да ми копирайтнат още едно видео, тъй като вече ми копирайтнаха две видеа и двете са на FIFA Mobile и не ми се рискува вече с никоя игра. И умрех на най-тъпото място. Не качвах толкова много време, тъй като аз съм спортист и имам състезания и такива неща. И малко беше сложно да ги комбинирам двете и затова просто сега чак качвам видеото на Geometry Dash, иначе щях да го заснема доста по-рано и щях да го кача много по-рано. Просто нямаше кога. За което се извинявам, но ще се опитвам в бъдеще да качвам по-често видеа, също да предупредя, че другата седмица няма да има видеа, тъй като заминавам за известно време в Чехия и ще се върна на 10 септември. Тогава ще запиша видео и ще се опитам да го кача на 11. Освен ако не съм записвал и видео в Чехия, в Виена и като цяло кадри от това как съм със семейството ми, сме по различни места. Който иска да разбере повече неща за мен, ще напиша някъде долу в самото видео Инстаграма ми или Фейсбука. Силно Инстаграм, тъй като Фейсбук вече не го ползва толкова, така да го кажа, моето поколение 2008 и 2009. И затова просто ще напиша Инстаграма. Ако някой има въпроси за това как съм решил да снимам видеа и защо, като ме гледат толкова малко хора и още каква ми е мотивация. И отново умрях на най-тъпто място. Пишете в коментарите на кои игри искате да качвам видеа, защото за сега ще качвам Geometry Dash, FIFA Mobile и май бях качвал на още една. Among Us 2. Доколкото виждам, най-много се гледат Geometry Dash и FIFA Mobile. FIFA Mobile нормално да се гледа най-много, защото все пак края на другия месец вече FIFA Mobile няма да я има. Или октомври месец някъде ще я махат. Това ще е последния евент, дето ще бъде в самата игра. Ще се опитам да запиша днес и да кача две видеа, за да се реванширам за това, че няма да качвам другата седмица до 10 и просто ще видим как ще се получат нещата. Как умирам на толкова тъпи места и аз не знам вече. И ако някой го интересува повече за спорта и тия неща, тъй като аз не разбирам толкова много от техника, компютри, телефони. Аз разбирам повече от спорта.
но прецених да почна да качвам клипове, тъй като това съм го искал това искам да го правя от много малък и просто сега станах на 15 и реших да го направя най-накрая. Тъй като, както викат нашите, няма време да се чака за мечтите и така да се нарича. Сигурно ще кача снимки. Видео надали ще успея да заснема, защото след европейско отиваме към Виена. Надали ще мога да го поема толкова на бързо всичко. По принцип бих заснел и пътя към Чехия, но тъй като ако тръгна да го заснемам, това ще е около 20-часово видео, което ще трябва да обработя, за да стане около половин час. И като добавим, че съм с целия ми клуб, ще съм с още едно момче в стая, надали ще има толкова смисъл. Айде да се стигнем сега, да не говорим за странични неща и да ми на това ниво, че почва ми лази по нервите. И пак на тъпото място. Какво става тук, бе? Ох. В момента ми да си метна телефона, за дето умирам на толкова тъпи места, ама тъкмо го поправих и не ми се дават още пари за телефона в момента. Като дойде учебната година, ще видя как ще успея да качвам видеа, тъй като аз вече ще съм втора смяна, като добавим и тренировките, ходенето на работа, малко ще стане сложно и тегаво. Как ще се метна по този тъп начин, бе? Едно само ви казвам за моя телефон, тъй като аз използвам Samsung Galaxy A13. Не си взимайте такъв телефон, много лесно му се чупи тъчскрина. Вземете си по-здрав телефон, тъй като аз го изпуснах от супер малко разстояние от земята. Едва му се пукна екрана, но тъчскрина отвътре беше повреден и не можеше нищо се направи да се снима. Какво да се снима? То не можеше да се използва телефона като цяло. Иначе на който му харесват моите видеа, може да лайкне, да се абонира и не знам, ако вие прецените, направете го.
Малей. Тък му минах онова и умрях на буквално единственото място, което беше близо до шиповете, до горните шипове. Ако успея да мина това ниво в видеото и ще се опитам да мина и следващото, за по-следващото надали ще се получи. Докато не снимах, се опитвах да минавам там някакви нива, не това, защото това ниво не знам как, но това ниво ми е най-омразното ниво от всички други нива. Ако някой от вас тренира каквото и да е, може да напише долу коментар и като цяло, ако иска, може да ми пише, ако иска си говорим за спорт. Не знам как правят толкова малумни грешки, но вече почват тия грешки да ми лазат по нервите. Който иска, може да напише в коментарите каква е целта му в живота, какво иска да постигне. Аз лично имам в момента две основни цели. Да си завърша училището, да влезна в НСА да уча още, след което по време на всичко това ще качвам видеа и след което ще видим какво ще стане. Дано кариерата ми в леката атлетика да не свърши бързо, тъй като с тези инциденти тази година нищо вече не се знае при мен. Едно само казвам, очаквайте всичко от всеки човек. Абсолютно всеки. Не допускайте да стават скандали, имам предвид. Скандали, огромни скандали, а не примерно кой направил група против тебе или еди си какво. А примерно да се скараш с най-добрият ти приятел, да стане оттам бой, пък накрая да не стане инцидент. Казвам го от мой опит, тъй като аз вече си патя от тази работа и съм се научил. Който с който иска да се кара, аз не се меся. Който с който иска да общува, не мога да го спра, то се е видял. Лично аз много подкрепям мнението на май беше Самбата, не съм много сигурен. Да не пушите, да
не използвате наркотици, да не си вредите на здравето изобщо. Тъй като тези неща ще ви повредят като цяло в живота. А и както се е видяло в нашето време, 2011-2012 пушат, пък после не знаем какво ще правят. Щом сега вече пушат, като са на по 12-13 години. Аз съм много благодарен на моите треньори, че след инцидента, главния инцидент в началото на тази година, бяха до мен, подкрепиха ме и застанаха до мен, казаха, че всичко ще се оправи. И това си ми дава кураж за всичко, че няма невъзможни неща. Щом успях след наръгване да се върна в леката атлетика за отрицателно време, за около 2 месеца успях да почна отново да бягам. Има хора, дето ако им се случи това, дано не им се случи, няма да излезнат повече от тях, защото ще ги е страх. Но пазете се, но не твърде много. Забавлявайте се в живота, защото няма много време за забавленията. После почват отговорностите. Ето имах един приятел, като беше той 7-ми клас, той вече завърши. Викаш, аз като завърша, ще си го караме ляк, няма да работя, няма да се гърба и само викам, какво става, брат, как сега да се видиме? Той вика, сори брат, ама не мога, сега съм на бачкане, защото та дет го говорех в 7-ми клас, не се получиха нещата, защото се скарах с нашите, изгониха ме от нас и сега трябва да си плащам квартирата. И за всичко просто си има време. Има си време да си се легаваме, да се забавляваме, да сме отговорни, но говоря като до 18 годишни са тези неща, после си идват отговорности, работа, задължения. Но който мисли, че пушенето е готино, едно е да пушиш, защото примерно ти е кеф, друго е да пушиш, защото компанията ти пуши и ти заради тях си почна да пушиш. Това не го разбирам. Аз като цяло не разбирам хората, дето пушат. Тъй като така си провалят белия дроб. Това ниво ще ме убие. Надявам се към края началото на другата година да стигнем 100 абоната, ама както е потръгнало, надали ще стане. От 2 месеца качвам видеа, още няма и един абонат. Но всичко ще се види. Просто не губете надежда. Загубите ли надежда, всичко е свършило. И не се доверяйте толкова на хората.
Сега дали ще го минаме. И ако не бях проговорил, можеше и да го мина, ама аз нали съм прост. Реших да говоря и оплесках. Нещата се разконцентрирах. Сега си стявам и ще се пробвам да го мина цялото ниво, без да говоря и ще видим какво ще стане. Отново на това място, просто явно това си ми е вече мястото, новото място за умиране. Като гледам. Ще се пробвам да си го мина с едната монета, тъй като аз я взимам не, защото леле, монета, еди си какво, много важно, ами, защото да не се занимавам да цъкам безсмислено. Защото това си е място за отдих. И сега спирам да говоря, за да мога да се концентрирам. Гати концентрацията. Направо умрях по-зле от по-миналите пъти. Не знам какво ми става днес. Сигурно не ми е ден за геометри даш, ама не знам какво е това. Чак да не мога мина тъпо ниво. Значи, сигурен съм, че ако не снимах клип в момента, до сега щях да съм го минал и да съм почнал от другото ниво. Мале, иди ми да удара нещо в тази игра. Може, ако искате да направи поредица на FNAF, тъй като може да се каже, че всичките игри в FNAF са лесни, защото то е еднаква история. Отказвам се от това ниво за сега и преминавам към Jumper. Да, но тук имам по-голям успех. Щях да кажа, че може и след тренировка да запиша още едно видео, ама се сетих, че след тренировка отивам към чичо ми, там ще спа, той ще ме закара до НСА и оттам тръгваме с целия отбор към Чехия. Но първо ще трябва да минем през гарата, да вземем няколко човека, няколко отбора още и след това продължавах, тъй като аз няма да излизам, аз не мога днес да излизам и
Трябва да се... Горе-долу добър отбор. Видях, че кемистрито му е много малко. Това значи, че е добър. Щом е с малко кемистри, но толкова големи купи. Само се надявам да не е кроспамер. Добре, не е кроспамер. Това ми харесва. Се опитва нещо да направи, а не да центрира. И Фофона за малко да ми загуби топката отново. Фофона трябва да го разкарам от отбора си. Като се бера достатъчно коинс, Фофона е първият човек, който се разкарва от отбора ми. Просто не мога да го издържа вече. Няма, че се получат нещата. Я знам. Фофона. Добре, Фофона не ми загуби топката. Това е добро начало. Гризман. Донован. Руи Коста. Не знам точно как му се произнася името. Руи Коста бележи 1-0 срещу нашия опонент. Защото не му видях името в началото. Ж. Гризман на Донован. Донован. Отличен финт на Донован. Донован стреля и пропуск. Отлично спасяване на вратаря. Имаме центриране, малко далечно. Фофона какво прави там? И това е край на първото полувреме. Отбора, опонента ни не се справя зле за сега. Ривалдо и гол! 2-0 срещу нашия опонент. Силно това видео ще е качено на... не знам сега кой сме. Сега сме четвъртък, силно видеото ще е качено в петък. И след като се върна от Чехия, почвам да се стягам и да си качвам по график, защото добре, това беше по погрешно. Да се направим, че не. И това е 3-0 и аз лично не намирам смисъл опонента на още да си прави труда да играе с нас. Отлично поемане на Ривалдо, отлично подаване на Донован.
и опонента ни дали ще излезе от матча. Това съм го забелязал. Да, опонента Рейчко. Това съм го забелязал. Значи, самите ботове са много по-силни от самите играчи. И това е отличен интернет на Viva.com. Ако не е на мен този интернет, докато снимам, няма на кой друг. Едър ми летал. И Фофона пак не загуби топката, но я взе. И това е 4-0, опонент е бъства, си изнерви и излезна от самия матч. И това е финален резултат. Или може и да стане 5-0. Не. 4-0 са много добър резултат. Без това времето свърши. Но, както до сега говорихме за цигарите и алкохола и като цяло тези неща, мисля, че е време да поговорим и за храната, тъй като е много от голямо значение с как се храните, какво ядете, тъй като това си е от огромно значение. Това си е вашия организъм, все пак не е нужно всеки ден да ядете дюнери, пици и такива неща. Отбора ни е този. Той е българин. Сега ако няма Меси в отбора, маля ще ми стане много смешно. Няма Меси. Не, може пича да няма пари си го взема. Искам да ми напишат хората, дет гледат и са изгледали клипа до тук. Искам да ми напишат в коментарите колко безплатни героя успяха да вземат. Тъй като аз успях да взема, имам предвид не от тези мистеритата, а дадените от FIFA Mobile. Роналдиньо на Фофона. И Фофона ни загуби в първата си секунда топка. Фофона просто е уникален. Уникален. Трябва да го разкарам на мига, в който успея да взема друг футболист. Двоен пас направихме с Пичо. Я виж ти, Фофона успя да вземе топ. И това е изстрел на Ривалдо и изравняваме резултата 1-1. Това беше добър пас от страна на Фофона. Ако не беше гол, щях да се очуда, тъй като си беше много добра атака. И противника ни е Кроспамерче. Сега, само за да го изнерва, тъй като аз съм много добър в центрирането. Много добър и загубих топката. Сега ще го изнерва напълно, щом ще ми кроспамва. Да видиме
Топката му мина през моя защитник. Моят защитник просто си отвори краката топката да си мине. Шпагатче. Фофона. И Фофона ни губи топката за пореден път тази игра, дами и госпожа. Що като игра... кажи, че е негов фал, често. Негов фал! Ще стане ама друг път. И това е край на първото време. Щом пиче Кроспамер, сега ще получи заслуженото. Донован, гледам, почне и той яко да изтърва топката. Не колкото Фофона, но щом сменя Фофона, сменям и Донован. Даже няма и да го кроспамвам. Топката е в Фофона, колкото се може по-бързо да я разкарам от него, тъй като прави най-големите глупости в целия ми състав. Връщаме топката към вратаря. Топката е в Фофона. Топката е в Донован. Фофона. Гризман. И уникален пропуск на Гризман. Дали ще се реваншира? И не. Отново. Аут. Трябва да зацентрирам. И вратаря му хваща. Разбира се, че това ще е Вандерсар. Не мога да го произнеса това име. Не знам как се го кръsti. Къв е то фал? Пича му се метна 15 пъти пред моя. Ако успея, няма му дам равенство, защото това е досадно кроспамерче. И сега отново. Пича не може нищо друго да направи, освен да кроспамва. Окей, първият му гол беше добър, но не значи да ми кроспамва до края на играта. И разбира се, съдята няма да изчака още 2 секунди. И се прави на голямата работа. Мале. Направо много добър. Като кроспамва всеки може. И ще му даде 8000 купи, а на мен ще ми вземе 7000. Аз миналата игра спечелих. А не да е ПСЖ и да е примерно с лого на Манчестър.
Или на Реал Мадрид. Топката е в нашия опонент. Добре, за сега виждаме солидна игра от опонента. Има разиграване. Дали ще има и кроспам? Разбира се, че ще има кроспам! Разбира се, че ще има кроспам. Ако няма кроспам, кой ще е? И дори се очудвам, че това изобщо влезе. Като искат кроспам, е вина кроспам. Донован почва да прави огромни грешки в игра. Прави финт и директно изпуска топката или дори не я поема добре. След малко ще ти отговоря, брато. И това е 2-0. Хора, ще свършвам клипа, тъй като приятелът ми е долу и трябва да слезна да го взема. И това е от мен, аз съм Алекс. И ако ви е харесал видеото, абонирайте се, харесайте. И всичко най-хубаво. Айде, че от мене.